да, прочетива това, жените как. Точно как. Жените нека да мълчат в църквите, защото не им е позволено да говорят, а нека се подчиняват, както казва закона. Ако искат да научат нещо, нека питат мъжете си от дома, защото е срамотно жена да говори в църква. По-точно как да ти го прочитам. Разбираш? И нататъка продължава, защото тук е само съкратено. Ако някой се счита за пророк или духовен, нека признае, че това е заповед от Господа. Това е заповед. И ти продължаваш и мелеш. Аз ти казвам, ти пак мелеш и мелеш и мелеш. И какво става? Искаш да ме надговориш. А ти надговаряш Библията, не мен. Отговарям сега и на една сестра тука. Когато се молиме, трябва ли да бъдем изправени на изток или на запад? Няма никакво значение дали сте се изправени на изток или на запад. Нали? Защо? Защото в православната църква народа се е обърнал на изток, а свещеник, като се моли, гледа на запад. Понекога се обръща към иконите, нали? И той на изток. Обаче, когато се моли за народа, гледа към народа. Чете Евангелието и гледа на запад. Няма никакво значение. Господ не е само на изток, некъде там, нали? Но така са приели, православните са приели, нали, иконите да бъдат на изток. И хората да са, народа да обърнат на изток. Така че няма никакво значение. Дали си на запад, дали си на юг, дали си на север, си се обърнал, когато се молиш, никакво значение не е. Важно, има значение да кажеш, че си грешник. Сега, пред седмицата бехме с брат Димчо про едно семейство, каквото им казаха, всичко изпълних, всичко. Само чака да кажа, какво да направим. И там сина и жената болна, сина и каза, да видим какви книги. Всички книги, които не са освен Библията. Ето ми Библията, друго всички изговорим. Само майка ми да оздраве. Като се изправихме да се молиме, не знам дали сме били на изток или на юг или на запад, веднага усетихме помазанието върху тази жена. Още не сме казали една дума. И Господ е там. И като отидем и като почнете да се пазарите, ама не, тази книга е много хубава и Господ си отива. Господ си отива. Щом ви е толкова хубава тази книга, пазете си я, държте си я. Или тия касети са много важни, тия касети, нали, на тия музиканти. Има ли пазарлъци, оскърбявате Бога, разберете го това. Бог да ги благослови, тия скромни хорица, такова помазание веднага, ама веднага и тя се разплака жената и вярваме, че и церенето е готово. Какво значи това? Значи страх от Бога, страхопочитание. Дали ме се обърнали на изток или на запад, вярваме, че сме пред Бога и говориме с живия Бог. Добре, се молим. Господи, вярваме, че Ти си тук посред нас. Наистина в синагогите е написано, помни пред кого стоиш. И ние сега помним, че стоиме пред Тебе, Твореца и Господаря на Вселената. И Те молиме да бъдеш милостив към нас и към всичките наши брати и сестри, които са поискали да се молиме за тях. Молиме Те за Виолета, племеницата на брат Иван, която е затънала из Европа. Арестуват я, търсят, а може би се е заплела с тия наркотрафиканти. Моля те да я доведеш, да я разумиш там, където е. Молиме те за Петя, с изкривен гръбначен стълб, силни болки в главата от Стара Загора. Молиме те за сестра Кристина на Розалия, от сутринта е била много зле. Разбържи, освободи от този демон, който я разиграва. Ето има откровение, че в нейния род има извършено убийство. И ние те молиме тази кръв
да бъде покрита от Твоята кръв, Исусе, и Кристина да бъде развързана, освободена от наследствената обремененост. Милост за Мариан от Велико Търново и цари го, раната да расте напълно, той да се изправи и да прослави името ти. Молиме те за Кънчо и майка му, която е паднала и се е чупила тазобедрената кост, тя е на 86 години, Господи, моля те, както сестра ми падна и си чупи и коста и сега е по-добре, така и майката на брат Кънчо да се оправи, да може да самообслужва, благослови брат му. Молиме те за Костя, брата на сестра София, който е в окаяно състояние. Молиме те за Манол, милост Господи, за семейството на брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя и цели коляното и окото и милост за Мариола, Димитър и Иван и чадата им. Моля те за Стоян, Натане и Даниел от депресия. Молиме те за Василена, за защита. Милост за Наско, Деси и Михаил, Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Милост за очите и стомаха на Иванка, Господи. Сили дай на брат Ради, той е получил откровение да не идва с България, но тя настоява и плаче и иска да дойде в България. Моля те, Господи, развържи и освободи от този демон, който я кара да ме кълне. Милост за Валери, дома и чадата му в Германия. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Милост за свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ, в Чикаго. Милост за сестра Мария Штурм и децата и внуците й в Германия. Господи, помилвай Твоя народ. Милост. Милост за сестра Хавина. Немам, Господи, вест от нея. Смили се за баща и майка и баба и дядо и. Милост за сестра Русица и Наташа. Милост за Ана, сестра ми и цари Кракай. Милост за Тодор и Кери. Милост за Васка и сродниците. Милост за Имела и цари ръката и краката и. И освободи от този лъжлив дух, който е лъже. Милост за Петя и цари щитовидната жлеза. Милост за Елия, изцели щитовидната жлеза. Милост за Гинка, за Димитър и Божидар. Милост за Роси и Ганема, щитовидна жлеза. Милост за Гичка от Хаскомо. Милост за брат Павел и Теодора. Милост за Йосиф от Израел. Изцели окото му, лявото око, лявата ръка. Ето лекарите са казали, няма никаква надежда. Но няма за тях, за нас има надежда и ние те молиме, Йосиф и цари го, за да се прослави името ти. Благослови сестра му Хилма и майка му Зелма. Милост за сестра Русица, за Йонка и Ангел. Милост за Юли от Плевен. Милост за сестра Верка, за Първолета, Димитър и Симеон. Милост за Маргарита от Плевен. Милост за Петка, дъщерите, внуците и от Добрич. Милост за сестра Иванко от Елин Пелин за защита, вярваме, че тя е царена. Милост за Иван за пушена артерия и цари от пуши артерията. Лекарите също казват, не можем да направим нищо. Милост за Венцислав, страхова невроза и за съпруга. Милост за още един Венцислав от Англия, който също иска да се ожени. Намери му подходяща, събери го с подходяща съпруга. Милост за сестра Здравка и цари слуха, зрението и кръста и за Яна и Жори и семействата. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения, две сестри и за родителите им Теменушки и Николай. Господи, тежко е на това семейство, моля те, помогни им. Милост за сестра Цецка, за Васил, за Иво, за Цветелина, за чадата им и за Антуанет. Милост за сестра Ваня и дъщеря и милост за брат Димчо. Господи, молиме те за съвършено и царение и защита срещу него.
Благослови Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и семейството на Неделин. Милост за Норчето, съвършено изцеление и освобождение. Господи, благослови майка и баща и сестра и те имат нещо в сестра и за това, че не ходи при Иван Вълко. Настояват, искат да я контролират. Моля те, Господи, вразуми ги, кой където иска да ходи, негова си работа. Молиме те за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Милост за Йоана и Кирил. Милост за Ценка и Емил и децата им. Милост за Яни от Бургас. Милост за Николай за задумяване. Милост за Панталей, съвършено и царе на Теменушка и вразумяване на Христо. Милост за брат Пламен и Нева, Господи, помогни им да живеят в мир. Благослови децата им и внуците им. Милост за сестра Мария, Марко, Емиле, Зарко, Мария, Радостта. Молиме те, не знам дали се прибраха от Израел. Те са в Израел, бъди с тях и с Бойка голямата. Помага им там в Израел да върват по стъпките ти, Господи. Молиме те за сестра Мария, за сина и Тервел и за Йорданка. Милост за сестра Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера. Милост за Елена и тримата им синове, болни от шизофрения. Милост за брат Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за брат Светлин, домът му, чадата му и родителите му. Милост за Атанас, болен от шизофрения. Милост за Бойка, дъщерите и зетовите и внуците и пазия там в Израел. Господи, тая едва му ходи. Сили дай цария да се върне изцерено от Израел. Милост за брат Тодор и за дъщеря му, която е в Испания. Милост за Паришка от Винен, от Винен за защита. Благодарим ти, че и цари от рак. Пази я, Господи, да не я подведат на химиотерапия и да я погубят. Милост за Виктор, чадата му и дома му. Милост за Мария от Мексико. Милост за Виолета, дома и родствениците й. Милост за сестра Стевка, за съпруга и за Павел, Вяра и за сестра и Ели. Милост за Бойка Колева и цария, благословия с работа. Милост за Светелина и Валентина и цари краката на Валентина. Милост за сестра Богина, дома и чадата и молиме те за изцелението на Александра, пълно и съвършено изцеление. Милост за брат Йордан, Господи, за дъщерите му и съпругата му. Милост за брат Илия, за Вяра, за Алла и Степан. Милост за брат Томи, Тодор, Самуил и сестра Вяра. Милост за Фикия, Симеон, децата, внуците й. И особено те молиме, Господи, за Мартин, сина й, който е напуснал дома и е тръгнал да става будист. Прости му, Господи, защото не знае какво прави. Молиме те за султана и децата й, скоро нейния съпруг си премина, Господи, там има скърб. Милост за Тодор Мачканов и семейството му. Милост за свещеник Стефан и родствениците му. Милост за брат Петър, сестра Милка и синовете им. Милост за брат Иван от Чурек и семейството Георги. За изцерение от депресията и особено за дъщеря му в разумия и докарая до покаяние. Милост за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Милост за Красимира. Милост за сестра Галя, дъщери, сето и внуци. Милост за брат Петър и майка му, сестра Магдалена. Милост за брат Георги Секов. Милост за сестра Иванка отново. И Ради в Гърция за изцеление и спасение. Милост за Елена, Христо и Емил, децата на Димитър Количев. Пази ги от всяко зло. Милост за Цветан, за работа и целение и спасение на Лиляна и Цветана. Милост за Снежанка, за Ионита и брат Петко. Господи, сестра Ионита е много зле в болница. Предполагат, че ще и присаждат черен дроб
Моля те, Господи, операцията да бъде сполучлива и тя да излезе жива и здрава от болницата. Милост за брат Христо и децата му. Милост за брат Панчо и семейството. Милост за Маргарита и дъщеря й Ана. За изцеление на слуха и благодариме ти, че операциите са сполучливи и Ана чува добре. Милост за брат Колю и петте му деца и съпругата му. Милост за брат Георги, Светозар, Надежден, Херар, Кристина, Мартин, Деян, Росен, Яков, Ясен, Евгений. За благословение с подходящи съпруги. Милост за сестра Снежана и дъщерите й. И за пълно и съвършено изцеление на Анелия. Милост за сестра Добринка, която е на химиотерапия. Благодарим ти и дълго време е болна. Укрепи здравето й. Милост за сестра Калинка с заболяване на кръвта. Помилвай я и смили се над нея, Господи. Милост за Димитър и майка му от Добрич. Милост за Любослав, спасени, освободени и царени. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитър за спасени и благословени. Милост за Антон, болки в краката. Милост за Снежина, болки в коляното. Молим Красимир, молим те за Красимир и българите в Австрия. Брат Йордан и българите в Швеция. Калинка Ковачева и българите в Далес, Валя и Веселин. Господи, благослови ги в Далес, също САЩ. Мило за брат Николай и семейството му в Сингапур. Мило за Янка Христова и българите в Германия, за Васко, за спасение и служение. Мило за сестра Виолета и Пенчо, брати. Милост за Божидар, за спасение и служение. Милост за Цонио, за вразумяване и царение. Милост за сестра Роса, за децата и внуците й. Милост за Ели, за работа и за домяване. Милост за Антонио, Елия и Теодор. Милост за сестра Лили, за изцерение, Господи помилва я. Милост за Весела, за изцерение. Милост за Румен, Баня, Петър, Елмира и Ростислав. За защита и благословение. Милост за пълно изцерение на Иван. Милост за Райна, дома и Сашка и българите в Канада. Милост за Данаил, Таня, Иван, Кристина. И цари очичките и Господи и за сестра Къна. Милост за брат Илия, Мариана и Ана в Правец. Милост за Иван, дома и чадата му, за Емил, дома и чадата му, Георги, дома и чадата му, Пламен, внуци, за Рахила и чадата й. Милост за Никола, Добринка и семейството му. Милост за Мария от Димитровград и целение на сърцето, разширени вени и болки в очите. Милост за Клеман Александър, 4 годишно детенце, внук на брат Димитър. Не може да говори, развържи езика му, Господи. Милост за сестра Ганка, проблеми с щитовидната жлеза. Милост за Леонид и църквата в град Орша. Милост за Александър за пълно изцерение. Милост за Тодор в Испания. Милост за Десислава от Червен брак, депресия. Милост за Емилия, дом, чада и внуци. Милост за Радостинка, дом и чадата й. Милост за Северина, Георги и Калоян. Милост за Никола, 12 годишно детенце с детска церебрална парализа, за майка му Мадлена, баща му Николай, сестра му Десислава. Милост за Теодора Незраща и за майка и за спасение. Милост за Милена, паника, така отказан лък. Милост за Петрана, изкривен гръбнак, чен стълб
и пердено очите. Мило за Йоанна, бучки на гърдите, стопи ги Господи и помилвая. Мило за Стойка, за Елена, за Боряна, за училището в Уганда, където тя заминава на да правят някакво християнско училище, бъди с тях, Господи. Мило за Изабела, 13 годишно дете с 7 диопта късогледство. Изцери очите на това дете. Мило за Вилета, за покаяние. Милка, 50 годишна, за обладана е, развържия Боже. Мило за Явор, Радка, Красимира и Доротея. Освободи Красимира от алкохола и цигарите. Милост за Теодора, Мариана и Кирчо незращи, милост за брат Юлиан от Благоевград и целия му дом и цари дядо му. Милост за Антон, депресиран, той и сестра му, укрепи здравето и милост за Алтани в болница, много тежко и сърдечно болен. Милост за Кристиян, наркоман, милост за Надежда, която е в болница. Слава да бъде на името Ти! Сега те молиме да благословиш събранието ни. Ето тук има още една бележка. Мило за съпругът ми Александър, пише една сестра Мария. Бог да го привлече към себе си, да му открие правилния път и да го спаси. Алилуя! Господи, молиме Те, благослови нашето събрание, Ти ни ръководи, Душе Святи, помогни ни да не забравяме, че се намираме в Божий дом. Да стоим пред Теб с страхопочитание, да се молим с дух и с ум, разумно и мъдро, без да викаме, без да крещим, без да се разсейваме, да пеем и да хвалим името Ти по същия начин. Молиме Те, Ти да ни дадеш Твоята благодат за това служение и от тук да си отидеме изпълнени с мир, с благодат, с радост по домовете. Господи, молиме Те да защитиш това събрание. Ти ни предупреди, че ще започне яростна съпротива и ние видяхме тая яростна съпротива известно време, но вярваме, че вече съпротивата е съкрушена и занапред ще имаме мир и спокойствие на нашите служения. Благослови нашите домове, благослови правителството, благослови пастирите, учителите, проповедниците, свещениците, Господи, да се трудят на Божията нива, защото нивите са презрели, а работници малко. Помогни и на нас, каквото можеме, както можеме, да привлечем некоя душичка към Теб, за да се спаси некоя и друга душа, защото Ти желаеш всички човеци да спасят, но човеците не искат да се спасяват. Те искат да живеят тук, на тая жена, тая земя, 70, 80, 100 години, а после не ги интересува. Но живота е вечен. Живота е безграничен. Ние вярваме и сме твърдо убедени, че няма да умрем. Но ще продължим да живееме, след като оставим тия тленни тела на тая земя. Ще продължим да живееме и затова те молиме всички ние, които присъстваме на това събрание, през вечността да бъдем при Теб и да гледаме Твоята слава, заедно с Твоите свети и заедно с Твоите ангели, там при тях и за това обичаме и почитаме и се покланяме на Теб и на Твоите ангели и на Твоите свети. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови и ръководи това събрание. Амин. Церковна пареза. Да. Абе, в цирка ли го има, не знам какво. Един цилиндър, върху него една дъска и отгоре
стъпва човек и почва да балансира. Човека не го вижда, но виждам цилиндъра и цилиндър е така и това дъската върху цилиндъра. Това го виждам. Какво е, не знам. Това, виждам това казвам. Не може да балансира нещо, да е увредено там. За Антон нещо какво беше натоварване? Болни крака. Абе има едни такива, те са дамски украшения. Едно такова като капка вода, ама удължена, направено от... имитира диамант, ама то е стъкло направено с много така шлифована среда. Е така една висулка, да се вика, стъклена виждан, породена на капка. Тя се закача тук на шията. Да нема някакъв амулет, Антон. Те си закача тук на вратовете. Това е от стъкло направено. Е, да, не, те от стъкло, ти от стъкла ги правят. Не знам как се правят амулети. Има от стъкла, но тия на разни богини там, на разни, нали, като бех в Кипър, една сестра дойде да се моля, аз последния, само така последния, така като се завъртя и като се удари там едни шкафове и тук се разголи и точно така, такъв амулет на някаква богиня, коя беше там, гръцка богиня и те сестрите викат, еми и затова си болна, къде носиш тоя боклук, бе, тая богиня ли ще ти помогне, това християнка си. Но тайно някои си носят разни амулети, нали, да ги пазят и така нататък. И може да има Антон, да има някакъв амулет. Добре, давай натам. Натам е следното, поне имам два съня, ама един сън е за предсъбранието. Накратко ще го кажа. За кое? Сънувам през седмицата. Един сън за тебе, а пък един за предсъбранието. Сънувам, по някакъв начин съм пристигнал в Русия, в някакъв непознат град. Абе гръв като град с някакви такива стари сгради, на повече един етаж и като влизам през сградите, вътре е, как ти кажа, то е като вътре на разрушение, о, измазано скала и бойди се варосано. И ще се объркам. Излизам отвънка и питам бе хора къде е вокзала, къде е гара, ту на български, ту на руски и те опитват да ме обяснят и не могат да ме обяснят. А гледам, че има трамвайни линии, ту и иначе някакъв град и не мога да се ориентира. По едно време врата се трава и излязох извън града и попадам между града има такива прегради, като махали. Да. И ме пресрещат една тълпа, дечица май бяха такива големи, 13 годишни, ама такива слаби, като ги е, като в Африка снимат тия негърчета, където умират от глава. Значи едното, което проговори спрямо мен, гърдите му като един квадрат, само ребра. И вика, тук има глад, на български ми проговори. Тук има глад. И аз нямаше нужда да влизам, викам, те ще фарат да ме изядат, я обратно. Не, така, това по-човешки си го мисля. Викам, що ме има глад, какво ще правя там, то не мога, аз не, там не е гарата. Върнах се обратно, пак питам, той е оня, занимават се там с тази работи хората и никой не може да ме обясни и се не свърши. И си мисля, Господи, сега какво е това нещо? И така ми се внушава, вече това е като внушение. Молете се за руския народ и за украинския народ. И да вразумявам управниците на Русия и на Украина. 1982 година, 26 април, съм записал. Молете се за украинците и за руснаците. Молете се за украинците и за руснаците. Кое е било 82 година? Дявол е имал план още тогава да се избиват едни други и им крои капан там да умират от глад. Не знам, вече по 100 000 души са загинали от двете страни. 100 000? 100 000. За Петя, тази която е с изкривения гръбнак, значи виждам една тъмна крава, или черна, или кафява, се движи. Да. За болните от психични заболявания, изповед по мирния договор, който може, примерно за тези Христина и Емилия, родителите, ако могат да се изповядат, или който друг. За Мартин,
Значи виждам едно бесило и на него обесен човек. Мартин. Да, да, Мартин, този, който будист. За брат Колю и семейството му виждам конно състезание. Може би има сила, не знам. Конете наредават сила. За Антон и сестра му, които също са с депресия, но и при депресията би трябвало, доколкото съм чувал, хората не намират мотивация и даже често пъти такива болни от депресия може и да се самоубият. Пак трябва да се изповядат по мирния договор. За Александър, който не може да говори, изповед на родителите му. Е, изповед на родителите, ама... Ми няма друг начин. Той като не мога да говори, как ще се изповяда? Той не мога да си... На ум. Ако разбира нещо, да не знам, ще ви разбира. Бог да ви благослови. Дядо му на... Кебите, бивш партизанин. Той е починал, какво да се изповяда. Какво му е да е правил, не знам. Само научих, че като е дошъл в София като партизанин, е отишъл при българския патриарх, купънал му е пистолета, му извадил му пистолета и казва, давай ми апартамент. Той казал, бе, аз не раздавам апартамент, не ме интересува. Сега внучето му не може да говори. Вие разбирате ли какво става? Ама патриарх е бил комунист, ама какво ще е да е бил? Не може да се опъваш на патриарха. Внучето му не може да говори. Добре, ама Господ да се смили. Нали Господ обича всички човеци. За съжаление, дъщеря му е пастирка. Дъщерята на този партизанин е пастирка. И излиза и по телефона по това говори, при Белев говори и там обучито и не мога да говори. Защо е така? И затова ви казвам, не дейте подценява Словото Божие. Имаше една сестра, която водеше женските събрания в доктор Лунг. Сестра Костадинка, прекрасен човек, помниш ли? Да, да. Златен човек, прекрасен човек. Тя водеше женските събрания в доктор Лом. И Веска, и сестра Веска. И сестра Веска Дянко, да. И събрали се, се сънувам сън, събрали се се пастирите, 50-ни, конгрешани, не знам какви пастири, на площада на авиацията, точно на моста. И коментират нещо и явно аз знам, че не я коментираха и я хапеха. Тя казва, аз един път бех на Бачо Киро, пастира говори и нещо говори против нея. А тя е до мене и казва, Господи, прости му, не знае колко е. Аз му прощавам, Господи, ти му прости. А те коментират сестра Костадинка, а тя е пастирка. И изведнъж дрехите й блеснаха, повеляха и тя се подигна нагоре. И тръгна нагоре. И почна да лети нагоре и зад един облак излезнаха две монахини, такива католически, католиците им казват пингвини, защото са бели тука, а пък инат са черни на метала. И оттам разбирам, че са католически. И я пригърнаха и я скриха зад облаците. А пастир Зарев се обърна към пастирите и каза, братя, ние няма да може да отидеме там, където отиде сестра Костадинка. Това ги го казвам пред Бога ви говоря. Но забелезах едно нещо, че когато и блеснаха дрехите, и се сложиха на устата една лепенка. И тя отлетя в небето с лепенка. Ще бъде укорена защо е говорила в църквата.
а иначе свята жена. И отлетя в небето. И сега, ама тя е била доктор Лонг, няма значение, разберете ме. Дайте да мислите, че той, който е на Бачо Киро, само те са време. Това е лъжа. Еди тия, които са в доктор Лонг, те няма да ядат. Ще отиде и от доктор Лонг ще има, и от Бачо Киро ще има, и от конгрешанската, и от православна, и от католическа, и от всекъде ще има, и от БСП ще има, и от на тия ГЕРБ, аз не знам пък кой е това ГЕРБ, да не греша нещо. И от тех ще има, от всички ще има. Уния, които повярват и които очистат себе си. Обаче нищо нечисто не бъда влезе в небесно царство. Нищо нечисто не бъда. И така. Така че, внимавайте с това говорене, да не ви през вечността да имате лепенки тук на устата и да не може да говори. Добре, предлагам. Може да прославя Бога. Моля? Да прославя Бога. Който иска, може да прослави Бога, ако има и други. Така, днеска видях една новина, която казваше, че един италианец, който живее в село Катуница, католик, той сам си каза, е построил параклис в селото. Нали, там си имаше размирите и загинаха две момченца. И в тяхна памет той го е построил и каза, независимо, че съм католик, той е построил православен параклис и е готов с успешен бизнес и направил чудесен параклис, въобще цял комплекс и всички са му се отзовали, и българи, всякакви са помагали с всичко и са казали, че това място ще се развива и ще бъде за благословение. И една молба имам, с нощи е изчезнало едно момче, което е в тежка форма на аутизъм в Перник. Александър на 12 години. Да се помолиме, защото вече сумати, докато тръгнах за църква, не го бяха намерили. А хиляди хора са се включили, всякакви служби, всички с полиме, с дронове, даже хеликоптери. Бяха буснали, да се помолиме, може и да се намери. Добре, Господа го благослови, че му се зачете като на Илия Павлов, който също направи параклис в Долни Богров на бензиностанцията. Песен 652. Кой Бог е велик? Кой Бог е велик? Като нашия Бог, само този Бог е велик, който прави чудеса. Само този Бог е велик, който прави чудеса. Thank you.
650, предната песен. Душо скърби окръжена, ти на Бога се предай. Скърбите си изложена, само на него уповай. О, не дей се ти съмнявай, Христа сега мир ще има.
Грешна, нечестива плът, тегли по надолни път. Бог пък дига сорлови крила и избавя от тегла. Една си страница обади ви пита, сънувала ли слънце, седи, не, върви по една пътека нагоре и отгоре се парзали и се спуска някакъв младеж. Като парзалка по пътеката, и се удърва в нея, изправя се, упомня се и тръгва заедно с нея. Ме пита какво означава. Ето, плътта го тегне надолу да се парзоли, тя ще срещне такъв човек, такъв младеж, отчаян и трябва да му каже, момче, опомни се къде отиваш. Тръгвай нагоре. Кажете ви една песен. 718. О, спасите ума, що сме ние вете, та ни помниш ти във всеки час. Всеки час си вино, то ти мисли за мен, скръпи грях, чуван са твоя глас. Всеки час и минута ти мисли за мен, скръп и грях, чувам сам твоя глас. Ако в трудности тук сатана победи, ако няма на сили в борба, знам, че Бог речи моби, ни то е
16 глава според Евангелието от евангелист Марко. След като мина събота, Мария Магдалина, Мария Яковова и Соломия купиха аромати, за да дойдат и да го помажат. И в първия ден на седмицата дойдоха на гроба много рано, след изгрев слънце. И говореха помежду си, кой ли ще ни отвали камъка от вратата гробни. И като погледнаха, виждат, че камъкът е отвален, а той беше много голям. Като влязоха в гроба, видяха един момък, облечен в бели дрехи, да седи отдясно и много се оплашиха. А той им казва: не се плашете, вие търсите Исуса Назореца, разпнатия. Той възкръсна, няма го тук. Ето мястото, дето бе положен. Но идете, обадете на учениците му и на Петра, че той ви превари в Галилея. Там ще го видите, както ви бе казал. И като излязоха скоро, побягнаха от гроба. Тя ги ухвана трепет и ужас. И никому нищо не казаха, понеже се бояха. Възкръснал рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първом на Мария Магдалина, от която бе изгонил 7 бяса. Тя отиде да обади на ония, които са били с него и които плачеха и ридаеха. Но те като чуха, че той е жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село за Емао. И като се върнаха, обадиха на останалите, но и там не повярваха. Най-сетне се яви на самите 11, когато вечеряха и ги смъмра,
за неверието и жестоко сърдечието им, че не повярваха на ония, които го бяха видели възкръснал. И рече им: идете по цял свят и проповядвайте Евангелието на всички твари. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярваните ще ги придружават тия лишби, с името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде и Господ им помагаше и подкрепеше словото с лишби от каквито то се придружаваше. Амин. Амин. В някои библии, издадени от библейско дружество, твърдат, че от 9 стих надолу в някои стари ръкописи тия неща ги нямало. В някои ръкописи ги нямало от 9 стих. Тоест, възкръснал рано в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Магдалини и така нататък. Но тук отвърлят специално личбите. Кой каквото му харесва, нали, такова да вярва. Ние обаче приемаме, че някои ръкописи, това Евангелие е такова, освен това сме го изпитали на опит, дали това е вярно. Дали това е вярно, дали можем да изгонваме бесове, дали говорим на езици, дали ако изпием нещо смъртоносно, няма да ни навреди, дали ще хващаме змии, дали ще полагаме ръце на болни и те ще оздравяват. Но тия, които не ги приемат тия неща, им харесва този стар ръкопис, където тия неща ги нямало. Нали? Ги няма. Но това си е техен проблем. Ние приемаме, че така е написано в тая Библия, така го проповядваме и така ще продължаваме да вярваме, защото сме опитали, както пяхме в песента, нали, че опитали сме и от Него, когато Него имаме, когато Исус имаме, всичко имаме. И така двете Марии отидаха и Соломия, видяха ангела, но се оплашиха, оплашиха се. Не знам, ние на техно место дали нямаше да се оплашиме, ако отидеме и гроба е празен и видиме този ангел, защото сме много смели, когато трябва да говориме, но когато го изживееме, ще видиме, че не е точно така. А ние знаеме, когато ангела се яви на апостол Йоан, любимият ученик на апостол Йоан, какво направи? Падна на очите си и в краката на ангела. Какво стана, когато ангела се яви на апостол на Корнилий и така нататък. Така че някои хора са много смели, но ако се срещнат с Божият ангел, ще видят, че какво може да им се случи и какъв страх ги напада. Но иначе сме много смели. Но тук разказа продължава. Този юноша явно е ангел Господен, който е стоял там. И им е казал да отидат, Исус ще ги изпревари, че той ги е вече изпреварил в Галилея. Но те не посмяха да отидат. Но Мария Магдалена също отива на гроба и тя среща Господ Исус Христос. И Лука по, така евангелист Лука по обстойно разказва това случай. Тя се опитва да първо си заблуждава, че това е градинарът. Явно там гроб е бил в градина, собственост на Йосиф от Ариматея, където Йосиф си изгробал и изкопал гроб. Те евреите така са имали обичай, не да се погребява земята, а да се слагат в пещери. И е имало градинар, тя е попитала: Господине, ако вие сте го вземали, вземали са Господа, кажете ми къде е, за да го прибера. Но тогава чува гласа на Исус: Марио, и тя разбира, че това е Исус. Тук има и спорове разни, ние не знаем защо, но това Исус казва. Тя разбира и казва: Рави, учителю,
и тича да падне в краката му, а той казва, не се докосва и до мен. И сега човеците мъдруват. Защо Исус е казал, не се докосва и до мен? Защото още не съм се възнесъл при Отца. Какво значи и защо значи? Ами Исус казва, не се докосва и край. Не се докосва и какво има да умувам? Ама защо Исус е казал? Ами не знам. Моли се Бог да ти открие, защо е казал? И един казва за това, друг казва за онова, но човешки предположения. Не се докосва и до мен, защото още не съм се възнесъл при Отца. Тя също отива, тича, казва на апостолите, обаче никой не й вярва. Тя не е добре, нали? И така Лука разказва този случай за двама. Единия от пътниците се казва Клеопа, а се подразбира, че другия е Лука, защото той разказва случката. Нали? Той разказва случката, но не пише името си от скромност. Нали? Върват към едно село Емаус, което е на около 11 км от Йерусалим, и към тях се приближава един пътник, започва да разговаря с тях. И той ги пита за какво се разговаряте. Той ги чува за какво говорят, но ги пита и те му отговарят: само ти ли си странник в Йерусалим и не знаеш и какво е станало в Йерусалим за този случай. Един път сядам на една пейка до един... Може и да седна на пейката, да, сядам, и той се обръща към мен и казва: само ти ли си странник в Йерусалим и не знаеш какво е станало в Йерусалим? И аз го погледнах към какъв е тоя поздрав. И той казва: ти си християнин, нали? Викам: да, защото и аз съм християнин. А той ме е познавал, нали, че съм християнин, и така се свързахме и се разговорихме за вярата в Бога. И той също се казваше Павел. Нали, той вече е преминал, но аз вярвам, че той е при Бога. И така те се разговаряха, Исус им каза: о, несмислени, несмислени, защо не мислите, защо не разсъждавате? Колко пъти казва: защо сте неразсъдливи? Да вярвате на всичко, що е писано в тая Библия, в това Слово Божие. И като започна от Мойсей, и започна да им тълкува писанията и да им разказва какво е писано за него. Те го знаят, разбира се, но той им го напомня. Какво каза Мойсей? Бог ще ви издигне един пророк и сред вас като мене не го слушайте. И оня човек, който и да е той, който не иска да слуша този пророк, от него Бог ще дири сметка. Нека чуят всички антихристи, комунисти, сатанисти, магиотници, всички до един. Бог ще ви търси сметка. Защо не сте повярвали в Господ Исус Христос? Ще ви търси сметка, да знаете. Нека ме чуят, атеисти, комунисти, всички да знаят. Бог ще им търси сметка. Защо не повярвах? Какво не ви харесва в това, което Исус проповядва? Да обичате ближния, да обичате да помагате на ближния си. Какво не ви харесва? И така, 11 км не са малко, но не са и много. Той е давал повод, че ще върви, нали, вид, че ще върви по-натам, но те са го задържали. Ето, вече е тъмно, остани, утре ще продължиш. И когато са седели на трапезата, и той е разчупил хляба, изведнъж е станал невидим. И те обратно 11 км се връщат обратно, тук пише, нали, евангелист Марко, са се върнали и са казали на апостолите, че това и това се е случило, че те са го видяли възкръснал. Но и на тях не им повярваха. И тогава, когато седаха заключени, здраво заключили вратата, Исус се яви на апостолите и им каза: мир вам. И тогава повярваха. Разбира се, ние обикновено обвиняваме Тома, че не е бил тогава между тях и не е повярвал. И вие сте чували много често
Тома неверни, така останала тая дума, Тома неверни. И ние с покойния брат Стоил, един ден Стоил дойде дома, това беше през време на Велики пост и близко беше преди Великден, една вечер, ръсиш така дъжд, е това време тъмно и той казва, Господ ме изпраща при тебе и каза, отивай, взимай Петър Велев и заминавайте за Люти Брод. И той дойде и какво да правим, сега вече е тъмно, какво да правим, викам, щом Бог е казал, тръгваме. Така че вие, дето викате тъмно е, тръгваме. Отидахме на гарата, щом отидахме на гарата, се оказа, че има влак. Качихме се на влака, стигнахме в Люти Брод по пътя. Се случи, че разговарахме с един пътник, който ни се присмя. Ние си говорим за вярата в Бога. О, още ли има заблудени хора? Още ли има такива, които вярват в тия... как ги нарече, нали, как ги нарече тия атеистите, религиозни заблуди. И аз му почнах да му говоря точно тия думи, че Господ Исус Христос ще търси сметка за всичко от живота ни, така казва Мойсей, той ще ти търси сметка на тебе, човече, какво си откраднал. Я ми кажи, викам тук сега във влак, като пътуваме, ти краднал ли си нещо? Ти направи ли си на село голема къща? Вика, направих си. А в тази къща има ли крадени неща? Ма вика, има. Има краден цимент, има крадено желязо, има крадено твое. Бог ще ти търси сметка. И като дойде, ще ти извика и ще каже, как направи тази къща? И той ми отговаря, вика. Ами ще му кажа, Господи, ами един ден, както се събудих сутринта и гледам на двора една къща. А викам, номера няма да мине, викам. Номера ти няма да мине, човече, замисли се тая нощ, замисли се за това, откъде крадна цимента и желязото. Замисли се, защото ще даваш отговор. Той слезна некъде, качиха за две мадами, седнаха срещу нас, ние си говорим и така единство, и те така една срещу друга. И ние както си говорихме, те се надуха от смях и почнаха да смеят. Смеят се и едната тия, дето се смееха, казва, а вие да не сте от оня свят, бе. Какви глупости говорите? Вие да не сте от оня свят. Аз си отговорих и казах, момиче, ти си много нещастно, момиче. Нали си нещастна? И тя се разрева и излезна в коридора. Излезна от купето. И тая приятелка ти, какво направихте? И тя наистина е нещастна. Тя се ожени преди 1-2 месеца и сега мъже и изгони. Набия, вика и изгони. И тя е много нещастна. Откъде позна, че е нещастна? Викам, нещастна и ще бъде нещастна. И ти си нещастна, защото се подиграваш със святите неща. Къде сте тръгнали вие? Къде сте тръгнали? На духа се от смях. Слизаме ние на гарата. И Стоил казва, и къде сега ще вървим? Ами ще вървим от един край на селото до другия. Господ си знае, защо не е пратил тук, не знам. Върви, Томо, върви. Така му виках и аз постоянно. Ние повървиме малко и той почва да се смее и той вика. Абе, тръгнали сме и нямаме кълбе. Къде сме тръгнали сега? Абе, върви бе, Томо. Накрая на селото видяхме, че една жена, то беше студено, вали, дъжд така пръска и тя нещо мие на чешмата до вратата. И аз викам, добър вечер, добър вечер, кого търсите? Вас. А защо ме търсите? Да ви кажа нещо. И тя, за какво ще ми кажеш? Излезна, измисли и стои и гледа. Ами да ти кажа, викам, Господ нас двамата ни изпрати тука, да ти кажа, че има Господ и Господ ще ти държи сметка какво си правила на този свят, колко грехове си направи. Затова да вземеш да се покаеш, да отидеш на църква, да се покаеш, да си изповядаш греховете и да вярваш в Господ. Така ли? Леле, заради мене, чак заради мене сте дошли. Ми да, викам, заради те сме дошли. И в това време от полето
пристига една голема група жени, ама много мъже и жени. И тя почна да говори: ей, изпрете се тука, елата да видите, тия човеци говорят много, нещо много страшно. И те ни заобиколиха и ние почнахме да им говорим, да се покаят, да повярват, това да направят. И как да се покаяме? Ми викаме сега, като се приберете, оставете лопатите и мотиките, измийте си ръцете на колене и почвайте. Откакто се помните какво сте сгрешили, да казвате на Бога какво сте сгрешили. И така поговорихме ние, по едно време те казаха: тихо, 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 сега мълчете, ние ще си говорим. И те почнаха: абе, това, онова, говорят разни работи, мина някакъв човек, добър вечер, добър вечер. И те викат: абе, не е много лош човек, ама все пак е партиен секретар, вика, да не ви навреди. Нали, не е лош, ама е партиен секретар. И той си замина. И така. Но не си една жена ни покани и не отидахме. Ето сега се сещам, че може би заради тая жена трябва. Абе, майка ми е тежко болна, моли да дойде да се помолим. Абе, сега ще дойдеме после, друг път ще дойдем и друг път не дойдохме. А трябваше да отидеме в този дом. Може би за това Господ ни е пратил за този дом, но и за това. И тръгнахме ние надолу и къде ще ходим, сега не има влак. И Стоил казва: отиваме в планината при отец Киприан. Там имаше един отшелник, който на билото на стара планина беше направил палатка и 8 години там на палатка. Зиме, лете, там. И тръгнахме ние по шосето надолу към Черепиш. И сега почнах аз да мрънкам. Е, почва да ръса, ако ни запердаше някой дъжд надолу. Къде тръгнахме, няма като изоглавен, и той вика: върви, Томо, върви. Щом Бог е казал, няма да има дъжд. Не бой се, ще ни опази. Върви. Отиваме ние горе в планината. Едни кучета, като почнаха да лаят срещу нас, и този отшелника излезна там от палатката и вика: вървете срещу кучетата, Бог е заповядал на всички човеци да има страх от човека. Вървете срещу тех. И ние тръгнахме срещу тех и кучета, айде, духнаха, разбраха, че не ни е страх. Отиваме там при него, човека ни посрещна, прегърнали, една палатка си е направил от брезен, зиме, лете, там 8 години. Цяла нощ си говорихме за Бога, за вярата. Каза, че са му предложили, той с две висши образования, предложили са му да стане учител в Духовната академия, той е отказал и казва, че когато е бил дете, баща му е бил свещеник и е ходил в долу в Тракия, некъде, не знам къде, през границата е минавал с разрешение, разбира се, от властите да води служби на българите, които са от другата страна на границата, и се е прибирал вечерно време, вики, и така на огнището се грее и казва: сине, какво ще кажеш да станеш монах? И аз казвам: тате, моля ти се, прониза ми сърцето, не искам да ставам монах. И вика: аз само ти казвам. И вика: карабара живота, едно висше образование, второ висше образование, срещи с такива, с онакива, и ето, ето ме монах на върха на планината. Така ме благослови баща ми. По-късно научи, че са го свалили от Държавна сигурност. Отишли са там, обвинили са го, че той е англо-американски шпионин, и той е какъв шпионин, аз съм тук на върха на планината, не имам никаква информация. Ти некъде по деретата имаш някаква предавателна станция, и са го свалили оттам, закарали са го на 7-те престола и наскоро след като е отишъл там, той си е преминал. Така, този... Така че и аз бях тома неверен, и Стоил казваше, и аз му казвам: върви, Томо, върви, върви, Томо. И така, накрая Исус се яви
и какво каза за апостолите. Сега аз не знам дали така, но така го пишат, нали, от 9 стих, че в някои ръкописи го нямало. Възкръсна рано, в първия ден на седмицата, Исус се яви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил 7 бяса и така нататък, и разговарят и натам, и им казва: идете по целия свят, проповядвайте Евангелието на всяка твар. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. А некъде в Йоанна казва: а който не повярва, е вече осъден. Значи това, който повярва, ще бъде спасен. А който не повярва, защото благовестието ще дойде до него. Рано или късно ще се върти нещата, ще обикаляш тук, там ще ти се каже. И като не повярваш, ще бъдеш осъден. А Йоан казва малко по-силно: и ако не повярваш, си вече осъден. Край. Затова е важно това да повярваме и да разберем, че това не спасява. Нито дарби, нито служения, нито титли, нито нищо друго не ни спасява. Който повярва, ще бъде спасен. Иска се от нас да повярваме, че това, което е писано тук, е така. А повярвалите, нали, ще ги следват, ще ги придружават тия лишби. В другия превод ще ги следват. И аз така, по инерция. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, ще изпият, ще хващат змии. И ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. Ето това нещо баптистските църкви считат, че не го е имало в Библията и са го прибавили. Защо? Защото не го вярват. Защото не го вярват. Аз го вярвам. Защо? Защото съм го видял. Всичкото това е това нещо, което е тук е записано, аз съм го изживял. И е вярно. И дори да го е нямало в по-древните ръкописи, и да е прибавено, то е истина. То е истина. И затова ние ще разгледаме следващите събрания, ще разгледаме тия неща, изгонването на бесовете, говоренето на езици, защото много хора може да е от тука да си загубят спасението, защото те отвърлят всичките тия действия на Божия дух и се превръщат в съвременни книжници. Това е истината. Съвременни книжници, които могат да ти цитират цели глави от Библията, но тия дарби, тия служения ги няма при тях. И ние виждаме какво става. Не искат да изпълняват това, което Святия Дух казва. И пак повтарям, бехме при едни хора, тъй брат Димчо, абе, каквото им казвам, веднага са готови да го направят. Ама веднага, никакви претенции, никакви философии. И не сме се изправили още, изправяме си, Святия Дух дойде с голема сила върху тия хора. И тия там 5 души, всички направиха отричане по мирния договор. И аз вярвам, че тази жена е изцелена. Макар че лекарите са казали, 95% от мозъчните клетки от костния мозък са мъртви. Няма изцеление за тая жена. Но аз съм сигурен, че тя ще дойде да свидетелства. Такова помазание, така ни посети Господ, че и тя, нали, ние още докато говорехме, тя легна и заспа и стана след това да ни изпрати радостна и мъжа и радостна, децата радостни, всичко радостно, но повярваха, повярваха. И така лекарката е казала, каквото и да правим, и химиотерапия да правим, и това да правим, онова мъртви са клетките.
клетките, мозъчните клетки са мъртви. Ето, виж тук на микроскопа, 95% мъртви. Обаче, Господ възкресява. Но ви казвам, какво нещо е това да повярва, тая вяра на това, което и говориме. Има ли книги тук за изфърляне? Той сина ми вика, всички книги да се изфърлят от къща. Всички, само да остане Библията, майка ми да остане жива. А ние се пазариме за една книга, децата и болни в Доброславци. Ха, да ви дам, вика, тая книга струва 32 лева да я продадете, вика, а бе, детето ти пищи, бе, двете деца са болни и пищат, бе, изпърли това буклук, бе, изпърли тая книга, бе, Дан Браун. Изпърли това буклук, не, нема да изпърли. И се пазарат, и като се пазарат, какво да прави, бе? Тя какво да прави? И така, ние вярваме, нали, аз за себе си казвам, аз съм ги опитал тия неща и са верни. Хващал съм змия, така, изпивал съм смъртоносни неща, не са ми повредени и те, които са ме поили, знаят, че това е така, не ми навредиха. Заповядах на злия дух от на Иван Томасян, на Боли на Ливада, той дойде, развика се, разкрещя се, жена му казва, гони го, като гадаринеца по лозята, вече на време се прибира целия в кал, в рани, и бяга по лозята, и пищи, и реве. И ние бехме с Томи Караколев в Шумен, и там един пастир ни каза, че вика, заградихме го Иван, заобиколихме го, вика така, пастирите и почнахме в името на Исус, напускай. А той каза, духа израмжа, вика в него и каза, добре, ще напуснаш, но ще влеза във вас. И вика, ми вие какво направихте? Ми вика, оплашихме се, брат Петър. Оплашихме се и до там сме. И брат Коричев го попитали тук го попитали в, нали, другата църква, в конгрешанската. Абе, брат Димитре, защо нашите пастири не изгонват бесове? И вика, защото ги е страх. Той отговорил, защото ги е страх. Страх ги е, хора. Страх ги е. Така и те, и аз им казвам на тия пастири там в Шумен, бе, излагал ви е дявола, бе, как ще ви влезе във вас, бе, какви пастири сте, бе? Ма как ще влезе във вас? Е, ама е, Стефко, вика, се разболял от рак, един пастир на 50-та църка се разболял от рак, той умре, не знам кой пастир, па друго му се е случило, ама вика, то му се е случило, ама то не може да е без причина, то си има причина. Няма да влезнат във вас. И сега дойде той човек, дойде там на Боли на Ливада, почна да ръмжи, да крещи, да вика и излезна из вратата. Не знам, някой от вас дали беше там, ти дали беше, не помня. Беше? Не помня. И жена му пита, какво да правя? Викам, седи тук, ми рубай. Той се върне. Излезна из вратата, отиде некъде и по едно време се връща ясно. На първия ред, сядай тук отпред. Той дойде и седна. В името на Исус те питам, как ти е името? Легион ми е името. Легион ми е името. И тогава, когато каза легион, аз усетих зад мен някаква страхотна сила. Усеща се сила зад мен. И само казах, легион, в името на Исус, напусни Иван. И той се изкрещя, изкрещя, дигна се във въздуха, дигна се над стола и падна и седна. Освободен съм, обърна се към хората и почна да говори. Брати и сестри, вие нищо не знаете. Вие не знаете какво значи да ви мъчи демон. Вие не знаете, нищо не знаете. Благодаря на Бога. Ето го, покори се. Значи,
с името ми ще изгоните бесове. Но некои бесове не искат да излезат. Има причина. И причината е трябва да се очисти греха. Петромир също. Мълчи го зъл дух. Баща му казва, крещи, нощно време, вика хората, казват, абе, в жилищен блок, в град Елена. Абе, какво става, бе? Еми, сина ми има криза. По психиатрични болници, във военната болница го лекуваха, не знам къде ходи, никъде никакъв резултат. Докараха го дома у нас. Баща му, майка му и той. И аз му казвам, отидеш да легнеш да спиш в кухнята, баща ти и майка ти спалнят, аз в хола ще спа. И той минава покрай мен и аз виждам една сянка върви след него. И чувам, докато ни свърли тая книга от дома си, няма да бъде освободен. Няма да бъде освободен. И аз му казвам, спри! Трябва да изсвърлиш, имаш някаква книга у дома, трябва да изгориш, да изсвърлиш. Това е условието от Господ. Нямам такава книга, бе, нямам никакви книги, бе. Ти си знаеш. Ще те мъчи този демон цял живот, докато не изсвърлиш тая книга. Ще те мъчи цял живот, Петромире. И след няколко дни съобщение получавам един колег и вътре някакви книги и книгата Доктор Фауст. Отварям книгата Доктор Фауст, гнусни клевети против Господ Исус Христос от устата на Мефистофел. А той е чел тая книга и се увлекал, нали, и той казва, че е казал Сатана, ела да се разберем. Аз ще учише френска филология, студент. Аз ще науча само един въпрос. И искам като отида на изпит, ако си ме чул, този въпрос да ми се падне. Договор с дявола. Отивам на изпит, тегла, билета, точно този въпрос ми се пада. Точно този въпрос ми се пада. Може ли дявола да го направи? Ами може, разбира се. Може. И друг ще иска да му се падне от тотото. Ще напиша тия числа и искам те да излезат. Ще излезат, да ти вземе душата. Ще излезне. Друг ще иска да спечели милион от лотарията. Ще спечели и милиона. Ще спечели само душичката да ти вземе. И ние с Димитър водопроводчика, Бог да го прости, нали, той си преминал, накъсахме тая книга на парченца и я фърлихме, той я изнесе вънка и я фърли в кофата за Буклук. И Петромир се обажда след два дни от Елена. Добре съм. Освободен съм. Една книга. Запомнете го това. Запомнете го. Да го запомни и Бойка, защото тя не е една книга, а има една стая пълна с книги, баща е казал, това ти е съкровището. Пази си съкровището. Пази си съкровището. И вие знаете какво стана с една такава сестра с такива книги. Нейната майка беше болна, няма да я казваме имена, диабет. Единият крак беше почернял, целият в гной. Искаха да отрежат крака и до коляно. Отидахме, тя е работила в комбината, печатницата. Стаята и където спи, пълна с книги. Само леглото и всичко друго, един куп задръстено с книги. И ние казахме, тия книги трябва да излезат от тук, да ги свърлим и свърляйте ги. Дъщеря и седна и преглежда книгите и ги дава 6 чувала книги. Напълниха, но това е половината от книгите. И когато ние напълнихме тия 6 чувала книги и ги изкарахме от дома и раната се спука, гнойта изтече и крака й се възстанови. Но тя отива в
църквата Бачо Киро и казва на Виктор Вирчев, Петър Белев, дойдоха и ми вземаха и ми откраднаха 6 чувала книги и ми откраднаха и нотариалния акт за апартамента, за гарсонерата. И Виктор Вирчев ме вика, аз отивам в Бачо Киро, върни книгите и нотариалния акт. Върни ги на жената. Викам, никакъв нотариален акт не ме интересува. А го е казала публично пред църквата. И тогава брат Георги, брат Димчо и Светлио върнаха книгите обратно. Книгите върнаха. И що върнаха книгите обратно? Болестта на майка й се върна. Отново загни крака й. Отрезаха й крака и тя умре. Но и тя се разболя от рак. Разболя се от рак, докараха я на болена ливада. Докараха я на болена ливада. Молихме се за нея, но аз им казах, сега трябва да отидете в Бачо Киро и да кажете, че си излъгала, че Петър Велев ти е взимал нотариалния акт. За да оздравееш, защото ти си изговорила едно лъже пророчество, а пише в Библията, можеш да се обзалозиш, че лъже лъжесвидетел, това е едно лъжесвидетелство, че лъжесвидетел няма да остане ненаказан. И тоя приятел на дъщеря й, дойдоха с дъщеря й, извикаха Димчо до амбона, почнаха да го заплашват, че го дадат на полицията, на милицията, на не знам какво, да им върне нотариалния акт. И той пак ми се обажда по телефона и аз му казвам, изпълнете това, което ви казвам, където и да я водите, изпълнете това, което ви казвам. Закара я не при нас. Ние ще се молим, но няма да има резултат. Тя трябва да отиде на Бачо Киро и да каже, излъгах! Излъгах! И тогава Бог ще и цари. Те не я захараха там. И тя си отиде. И тя си отиде. Ето ги книгите. Или книгите, или живота. Разберете ми. Отклонихме се, нали? Добре. Ще продължиме. Следващия път ще говорим за тия дарби. Казах ви само за изгонването на духовете и други случаи сме имали на хора, които са били развързани и освободени от такива зли духове. С брат Димитър Количев в един до Петър Берон, там имаше на СДС-то някакъв клуб, докараха едно момиче, не помна дали беше от Благоевград, което беше обладано. И викам, как са на цялата работа, внимавайте и с тия конференции и тия, където ходите по разни такива, защото ето тя отишла там, имало е проповед некъде, някакъв салон, и проповедникът е казал, обърни се наляво, положи ръка наляво на съседа си и каза, кажи всички, болестни, зли, нечисти духове, напуснете моя брат или моята сестра. И тя се обърнала наляво, сложила си ръката, казала е всички болестни, зли, нечисти духове, напуснете тялото на моя съсед и оп, тия бесове са влезнали в нея. И тия бесове са влезнали в нея. Не може така. И аз бех на една конференция и от дясната ми страна имаше един, той ходеше по Украина, не знам къде, как се казваше, американец, беше дошъл в Божия църква и той казва, сега се обърни наляво и положи ръце на съседа си, а отляво ми беше жената на кобрат Томов, окултист, и тя окултистка, и тя посега да ми полага ръце, викам, а нема нужда се, а ти нема, ама той каза, ама той може да кажа, нема нужда да ми полагаш.
и ще ти положи ръка един натоварен окултист там или сатанист. Не дейте ги слушат тия хора, бе. Не става така, бе, хора. Ама ето, нали, ще изгонваме бесове. И знаете ли какво стана с това момиче? Докараха го и ние с Димитър Количев, може би около един час се молим и то вика. Ето го, сега е на крака ми, оле на крака ми, изкочва ми крака, о, ние полагаме ръце на крака, махай се сатана, окултен дух, вън, напусни това момиче, напускай, на гърба ми е, на главата ми, оле на. И така, почти цял час се молихме и накрая така, освободена съм. И после се обади, на Количе беше се обаждал, освободена съм. Покори ли се този демон? Покори се, макар че упорито. И други случаи. Сме имали както и да е, но съм свидетел, че тия духове се покоряват. Но някой път казват, няма да излезна. Няма да излезна, че, защото, нали... А пак иначе те заплашват, нали, ще влезна в тебе. Няма да влезе в тебе, лъже. И това Исус им забраняваше на бесовете да говорят, защото той знае, че те са лъжци. Каквото и да каже дявола, той ще е лъжа. То може да има нещо истина, но покрай истината да каже и лъжата. И така ние ще продължиме следващия път да разглеждаме тия дарби, за да сме наясно и по-натам ще продължиме както Господ е заповядал с Евангелието от Евангелист Лука. И така имаме тук няколко бележки. Ние се молихме вече един път по всичките нужди. Ще ги представим по-отделно. Скъпи брата и сестри, нека се помолим за съпруга ми Александър. Бог да го привлече към себе си, да му открие правилния път и да го спаси. Амин. Друго нещо искам да ви съобща. Значи преди два дена говорих много по телефона с много брати и сестри. Преди три дена мисля беше и накрая с брат Петко от Англия. Много време и аз му казвам, не мога да говоря, защото съм предупреден толкова по телефона. И е тук, като ме заболя главата, е тук, цялото това разстояние. Ухото не мога да го пипна. Всичко това е като изгорено. И всеки с който говоря ми дава акъл. Ами, вземи си слушалки, вземи си това, абе не мога да говоря. И затова, нека ме чуе Сашо, вчера ме е търсил 10 пъти. И нема да говоря вече. И да ме търсите, нема да ви отговарям. Ако некой има проблем и иска да ми каже нуждата или проблема, да се обади на брат Христо, на брат Патриков, на брат Димчо, на брат Панчо и тук като дойдеме ще предложите проблемите. Спирам, телефона го изсвърлям. Чакай, брат. Имам 5 предупреждения с този телефон. Първото предупреждение е една толкова голема ръка, от тук до ръка, толкова голема, хвана телефона и го изсвърли. Първо. Второто. Загубих го на село в гробищата. Отих там на баща ми, нещо беше годишне, не знам какво беше. И отидахме през нощта с Димчо. И Димчо, и той светна там некъде и изгасна веднага. Значи, обаче намери го. Загуби го. Трето предупреждение. Загуби го в апартамента. Котарака го е замотал в някаква покривка, там го убил и го е скрил. И аз търся целия, ама той е изключен. Трето, четвърто, пето и това е сега шесто предупреждение. И всички ми отговарят по един и същи акъл, ми дават ми акъл. Какво трябва да правим? Ако можехме да говорим една минута, съгласен, но вие продължавате да ми давате къл, какво да пия, какво да ям, добре ли си, един и ми казва да пия, такова, да ям и да само плодове и зеленчуци, другия ми казва, не, трябва да едеш масло, защото
кравето масло помага за разграждането на не знам кой си. Друг казва, трябва сланина да едеш, друг казва друго и не ме учете какво да ям, бе хора. Каквото ми се яде, това ям. Ама ти трябва това да правиш, ама моля ви се, оставете ме на мира. И затова спирам с телефона. Освен това, аз знам, че всички телефони в момента се послушват. Бъдете сигурни. Всичко се записва. Всички телефони автоматически се записват. Не ги записват човеци, а те автоматически разговорите записват. И когато поиска някой там от полицията или държавна сигурност да проследи един разговор, пуска го и готово. Следат ги заради наркотиците, заради проституцията, заради други неща, но всичко се записва, да знаете. Лазар ми казваше на времето, моя телефон, Господ ми каза, е включен директно с съветското посолство по това време на комунизъм. Такъв сън ми даде Господ. Моя телефон звъни и двама души в съветското посолство дигат телефоните и го казвам на Лазар. Абе, кой занимава с тебе, съветско посолство, ще те записват. Абе, кой се занимава? И дойде някаква конференция стана и ние почнахме да си говорим по телефона и аз му казвам, али че почва конференцията. Абе, ние си я прекараме конференцията по телефона и чуваме двамата, Лазар го питайте. Канчайте на конец! Лазаре, свързан ли ми е телефона с руското посолство? Е, свързан е. Защо? Ама кой се интересува от тебе? Интересува се. Интересува се, защото те са чули, Съветския съюз ще се разпадне. Това преди 20 години или преди 40 години. Съветския съюз ще се разпадне. Така решава небето. Не го решава другара Сталин. Или еди кой си другар там. Съветският съюз ще се разпадне. Варшавският договор ще изчезна. И те да ги знам. Освен това, в моя дом са живяли едно руско семейство. Олга и Саша. Това руско семейство замина за Канада. Кой ни знае какво са наслагали там по апартамента? Никакви неща. И ние влизаме в спалната, където Саша и Олга живяха. И Димчо вика, бе, я да видя тук нещо. И като почна да тегли едни кабели, забити в стената. И като почна да тегли кабелите, той е свидетел. Те са прекарани на долния етаж. На долния етаж. И те са непослушвани. И са послушвали руснаците. Не да ги знам. И за това ви казвам, никакви телефони не ме занимавайте повече. И не ми говорете сега, взими си такъв телефон на къв беше, домашен. Не ми трябва никакъв телефон. Телефона е изключен само крайен случай, ако трябва, аз ще се обада на сестра ми или някой друг. Изключен е и не ме търсете. Кажи сега, брат Петър. Като не питат и казвам, не търсете брат Петър по телефона. Има скайп, там му пишете. Да. Е, ама добре де, Сашо, не знае ли вчера, и днеска, и вчера, може би 10 пъти. Аз ще му напиша да те търси по скайп. Ама той знае колко пъти му казвам. И друго нещо. Всеки ти каза така, така, така. А некои казва ли ти, че всички ние трябва да слушаме Господа? Защото тук са гръбали стиха. Непослушанието като греха на човечеството и непокорството като беше там. Упърството като магия. Не съм спал цяла нощ. Е, тука гори всичко. Е, тука гори. Ухото ми не мога да си бъркна тука, защото се събира. Мартин Димитров му правиха 6 часа операция и лекарите са му казали, това ти е от телефона. И хората, аз ги слушах по интернет. Шведи, японци, американци, продължителното говорене по телефона, от облъчването от телефона, се образуват туморни клетки, които постепенно се натрупват и оттам може да получите рак на главата. От телефона.
и ги питат тия професори. Добре да не изфърляме телефоните. Може да го? Може. Но една-две минути, не повече. А ние прекъсват ме, прекъсват ме, значи ще една... колко е? Един час. Един час прекъсват ме и продължават братята и сестрите да ми обясняват и да ме учат какво да правя, какво да проповядам, а ти така, ама ти иначе, ама това, ама онова. Ама спрете, спрете, аз ги търпа. Защото Господ ми е казал, мълчание и търпение. Заповед имам от Бога, да мълча и да търпя. Сега имам откровение, че ще спрат разправиите тук в събранието с тези дюрмтини там. Дай Боже, като се молиме, те ще спрат. Амин. Това е начин. А тия, които не годуват, техна си работа. И затова, извинявайте, телефона ми вече не работи. Край. Един път, нали, каза, че с една покривка си го изхвърлил и си го намерил на улицата. Той каза, ти ли на парчета? А, да, един път падна от... Обаче, си го събрал. Не знам, що съм го сложил там на прозореца и Ришко го е бутнал долу и той долу. И долу го намерих на парчета, сглоби го, работа. От петия етаж долу. Ето, още един път. Господ ми показва, че махни го този телефон, не се занимай. А, той некой е писал това, ама сега ние пеяхме вече. Песен 180 и 718 и 780. Да помолиме Господ за Александър, Александра Даниелова, Маринова, за възстановяване по-бързо на нейното здравословно състояние. Благодаря. Сега един брат предложи, когато говориме и когато се моля да не казвам имена, защото имал, вика, вражалици, има магиосници, когато вие се молите за мене, нали, те може да кълнат. Да, вярвам, че кълнат, вие знаете. Също брат Ради ми е писал, че майка му иска да дойдат в България, но той е получил откровение, никаква България. Да не идва България, а тя продължава, вика, да те кълне, но не ме е страх, че тя ме кълне. Господ е, който ни пази, тя и да кълне. Господ не е да чуе клетвите. Но тя не ме кълне, дявола ме кълне. Дявола ме кълне чрез нейните уста, защото тя е обладана. Жената е обладана. И затова Исус казва, които ви кълнат, ние какво да правим? Да ги благославим. Благославите уния, които ви кълнат. Разбирате ли? И така, брат Петре, искам да питам, когато се молим на изток, на запад, говорихме, нема никакво значение, дали на изток, дали на запад, има католици и светци, които на запад се молят. Сега католическата църква, мисля, че Амвона е от източната страна, тая големата тук, нали, на... Да. Каква беше? А и също тая съсичващия обрат също е на изток алтара, но може и да е на запад некоя църква, не има значение. Или има такива, например, в Първомайли, къде съм бил, в католическа църква, алтара е на север. Така са я изградили, така че не има значение. Това не е толкова важно. Важното е да викаш към Бога. Да помолим Господ за Александра. Ще се молим и за Александър, за нейното бързо здравословно възстановяване. И тук има... Добре. Какво може да се направи? Да се молят по теми. Пример, болни от диабет, болни от рак, болни от тери. Кво си бе да се спомена от тим? Ами, вися, аз ти кажа, трябва да се молим. Елена Занкина, колко я познавате? Тя си премина. Един. Двама. Елена Занкина. Трима. Четири. Пехме в Емил Марков. В клуб на БЗНС Никола Петков. Дадаха ни там клуб да си събираме.
И сутринта аз чувам, тая вечер ще изцерявам болни от диабет. Алилуя. Понеже питат за диабет. И аз заставам там, пред амвона. И знам, че Петър Боргов беше болен от диабет. Имаше сестри болни от диабет. Брати и сестри, аз вярвам, че това беше гласа на Святия Дух. Тази вечер ще изцерявам болни от диабет. Болните от диабет, които искат да бъдат изцерени, да излезнат напред, никой не излиза. Никой не излиза. Абе, болните от диабет, ако искате да бъдете изцерени, излезте напред. И тогава една жена, която за първ път идва между нас, дигна ръка и казва: брате и сестри, аз за първи път съм между вас. Аз чух за това събрание. Аз съм болна от диабет. Викам, излез напред. И тя излезна напред. Молихме се и викам, иди да си провериш утре захарта. Отива утре и си мери захарта 5 и 5. Ония, които знаят диабета, 5 и 5, какво е? Нормално. Обаче нейната лекар каза, това не е възможно. Има грешка. И прави втори път. Втори път и прави изследване и пише, че диабет, изследването е 15. И тя чува Божия глас. Иди в другата поликлиника и си направи изследване. И тя отива в другата поликлиника, прави си изследване 5 и 5. А тая лекарка, защо тая болест е неизлечима? Това не е възможно. Абе, не е възможно за тебе, бе, жено. За тебе е невъзможно, за Бога е възможно. Ето това го свидетелстваше. И аз си казвам, добре, ти какво търсиш при тази лекарка? Еми тя, вика, е приятелка на дъщеря ми. Еми какво като е приятелка на дъщеря? Е, тя ще умори и ще ходиш при нея. Обаче другите не излезнаха. А защо не излезнаха? Ами защото не вярват. Не вярват, че това, той е глас от Бога. А тя повярва. Тя беше, нали, знаете за нея, тя беше преподавателка и била в университета Свети Климент Охридски. И 30 души, доценти, професори, преподаватели отиват при, тя го каза в църквата, отиват в, при Пенка Михайлова, някаква екстрасенска да ги лекува. И те всичките, нали, са болни. Отива там на опашка професорите и доцентите и тя казва всички да се съблечат голи до кръста. И казва, мъжете се съблечат, ама ние жените ни е срам, как голи до кръста, ама лека, полека съблекохме се. Вика и тя поша да ни прави нещо по гърдите, по рамената, по гърбовете и ние получихме някакво леко одобрение. След 20 дена всичките тия 30 души бехме по болниците. Всички се разболяхме. И пита защо? Еми, вие професори, доценти, не знаете ли какво представляват екстрасенсите? Ми слуги на дявола. Те са слуги на дявола. Какво търсите там? Какво търсите? И слава на Бога, тя доживя до дълбока старост. Тичаше по тая улица, която е срещу моя вход. Тичаше по нея, вика, брат Петре, лека нощ и натам почва да тича. На 80 и не знам колко години. И Бог е изцерил диабет. Ето, Панчо предлага да се молиме за диабет, за рак, за други. И Господ, когато каже, ама той да ръководи нещата, нали, ще стане така, че ще ги изцерява. Без да казваме имената, защото ако четете по интернет, ще видите, че се води жестока война в целия свят против тия ракови лечения.
защото се трупат не милиарди, този професор какъв беше, казва трилиони, трилиони, не милиони, не милиарди, трилиони се трупат от химиотерапиите и от леченията на раковите заболявания по целия свят. Трилиони се трупат. И те нямат интерес хората да бъдат изцелявани. Кажи, брат Христо. Ако ме разрешиш. Да, да ги прочетеш. Да, почти. Няма да те тебе да. Сега брат Петко, понеже може да се обади Петка на тебе или на брат Тодор, брат Петко ми е казал, не мога да приемам никакви. Тя иска да отиде в Англия. Тя има внуци тук, големи внучки, може би са вече. Коя година бяха? Преди 5-6 години. И те бяха. На Петка от Добрич. 5-6 години. Преди 5-6 години те бяха 12. Сега са 18 годишни. Внучки, две внучки, дъщеря. Какво ще прави в Англия да работи се? И идват, вика тук българи и затъват. Момента е криза в Англия, имат проблеми, млади момичета тръгват по проституция и до там я докарват. Не мога да приема никакъв човек. А тя казва, ако може да ме приема там, аз да се грижа за майка му. Не може да се грижа за майка му. Има си. Така че ако се обади, защото аз няма да й отговарям, ако ми пише на скайпа, да. Така че уния, които искат да ми пишат, искат да се свърнат там. На скайп. Казвай, брат Христо. Чети. Господи, молиме те за здраве, сила, защита и спасение в домовете на сестра Лиляна. Тя е тук, сестра Павлина, повече от 65 години, една сестра София, която също не сме да си каже името, е на 70 и повече 77 години. Молиме за бащата на брат Веско Илия, той е останали грехи тук. Молиме те за милост към брат Петър Чакъров. Благодарим за сестра Круша, тук ли е? Тя е изписана от болницата и каза, че всеки момент ще дойде при нас. Моля ме да Господ да я пази и да доведе пак тук. Амин. Молим за сестра Петко Добрич, за нейния дом, за здраве, сили, защита и спасение на домовете. Моля ме за сестра Фиданка и брат Здравко, Здравко от Кюстендил, за пълно изцеление и защита на домовете. Моля ме за брат Александър, който теб те тръжал 10, мен ме е тръжал 3 пъти, аз все не мога да говоря, защото съм с работни ръкавици, така нататък, за здраве и защита на дома. Моля ме те за свещен Димитрия, господина брат Петре, за неговото служение. Моля ме те за сестра Иванка, 35 минути сме говорили по Вайбър с нощи с нея и с брат Ради. Моля ме те, Господи, помогни тази майка да не насила сина си да върши против благата воля Божия, да се изпълни Божията воля в този дом. Амин. Амин. Молиме те за този млад човек Алеш от Португалия. Господи, пази го, защити го. Данчо. Молиме те за брат Данчо в затвора, който е получил дрехи там, одеяло е получил, което сме бехме приготвили. Да. И един свещеник, много интересен свещеник, казва се Петър, свещеник от Правата църква, му ги е занесъл и този свещеник живее в един подземен гараж в една клетка. Господ да му помогне на този свещеник да върши благата воля и да намери подходяща квартира. Той не ми е казал за квартира, но моля Господ да му реши да промисли. Моля ме за сестра Галя Шевчен, който за благодаря, че съпруга й се върна жив и здрав, но ето има проблем с друго дете там от негово дете, да помогне Господи да бъде поборен от това дете. За Твоя слава, Господи. Пак те молим за брат, който е Англия, да бъде внимателен, вече да знае, да говори по скайпа и да Господ да покаже милост към целия му дом. Моля ме за сестра Елена от Пловдив, рака да не се връща вече. Амин. Молим Господи Исуса Христа за милост и то огромна милост, да има подходящи природно-климатични условия, както да има жито, така и да има подходящи температури за тези, които са с автономни, които са съвсем без автономно отопление. Бог може да ги подели нещата, но ние трябва да се молим за милост и да се молим за това нещо. Молиме за покаяние на народа ни, за освобождение на България от духа на Антихриста и за защита на беззащитните, управниците да ги нападне страх Господен и да получат като дар от Господа милост към сиромасите. Амин. Молим за
Хилда за брата Йоско, помогни и Хилда да се успокои, Господи, и да бъде разумна, да внимава какво говори, какво изповядва, за да може да се чуят молитвите ни. Молим те за сестра Здравко от Божурище, Господ, да й покаже милост на нейните старини и на всички нас. Моите нужди Господ ги знае, аз ги представям и чакам Господа. Амин. Амин. Да се изправи. Господи, кажи. След като сте се справили, да прекъсвате братета. Моля ви. За мен, че тук ме боли долу ниско понякога много и като някакъв възъл като че ми е. Възъл. Добре, ще се молим. И слава на Бога, че ме пази за тебе и за майка. Всичко, не се сърди. Дигаш всичко така, Господ Петър, братята ще те види и ще не добър. Може ли да се помолим за Цветелина, че сега в 7 часа пътува Господ да я Цветелина, опази. Какво е? Ще пътува. А, ще пътува. Господ да ги пази. И да я опази. И да я опази. Всички и Бойка. И за Румяна. За Румяна, че има някакви духовни атаки, нещо, мисли за самоубийство, да ще пути. И за Румяна, добре. Да. За вас. За баща ми, за изцеление на трахеята, там ми е било възпаление. Да. Трахеята била възпалена. Възпален. Разбрам, за майка ми за ляво колко че загубила. А, взимайте мерки, пазете се от настинки, вече времето се променя, студено е. Пазете се! Господ ни е дал разум. Къде има друга ръка? А, извинявай. Ами се спомогам за тези сестричка Мария от Първа евангелска църква, плаче, казвам, ослепявам, ослепявам, болете се проблеми с очите, но тя е неподвижна, не знам кой се грижа за нея. Очите. Такива домашни проблеми. Кой се грижа? Очите на Мария. Мога да кажа, кой се грижа. А, Мария. Мария, да. Сега не мога да кажа, че моята сестра има домашни физически проблеми, Бог да помисли за нея. И за Светла, и за други, които са... Да, ами ви сега, ние за Светла опитвахме там при този отец Иван. Какво стана, не знам къде отиде. А, кажи, Калинка, за тебе. Обади ми се съседката ми Цветелина и помоли да, може да се помолим за майка и Валентина, защото... Валентина с краката е много зле. Лежаща е, не може да става вече, не може да яде, не може да пие. Валентина. Да, за мен да се помоли. Е, аз вчера, Жоро ми се чуи. Така, и за Пламени, семейството му, за съпругата му, за зетове, за... И така, молиме се. Друг има ли? Не виждам. Мирослав, там някакви проблеми допълнителни са възникнали. Бележката е за брат Мирослав. Също, за брат. От отци, които има и някакъв проблем с банковата сметка има. Добре. И не може да я ползва. Брат Мирослав също за... Човека се изповяда по мирния договор. Ако нещо е скрил, тогава няма да бъде изцерен. Но ако е искрено, ако всичко е изповедал, Господ е обещал, който от сърце изповяда по мирния договор, ще бъде изцерен от всяка болест. Кажи, Владо. Господ да опази България от война. Амин. Амин. И от бедствия, и от глад, както каза. Господи, стоиме пред Тебе, Твореца и Господаря на Вселената. Чуй нашите немощни молитви и ги изпълни с сила Божия. Молиме Те за болните от диабет. Молиме Те да изцериш всички, които имат проблеми с диабета. Изцери панкреаса, изцери кръвоносната система, нормализирай кръвната захар. Молиме Те за всички, които имат болни бъбрици, които имат болни генитали или други заболявания, и цери ги, помилвай ги. И особено те молиме за нервно-психичните заболявания. Молиме те за Кристина, Господи, толкова молитви, денем и нощем викаме към Тебе. Чуй молитвите ни за Криси. Ето дал си някакво откровение, че в техния род има
пролята невинна кръв, ние те молим и тази кръв да я покрие с Твоята кръв. Амин. И Кристина да бъде развързана, освободена и царена. Амин. За да се слави името Ти, понеже си ни обещал в Словото Си и това Слово е верно. С името ми ще изгоднат бесове. И този бяс, който атакува Криси и я измъчва, и днес я е измъчвал, ние те молим да напусне тялото й. Смамри го, развържи я и освободи я, Господи, да бъде спокойна и свободна, тя не е виновна. Ние те молим и за други, които са вързани така от тия духове. И отново припомням на ония, които са правили магия за любов и са хранили мъжете си с мърсоти. Господ предупреждава, че ще им изпрати зли духове да ги мъчат до края на живота им. Ако не се изповядат, ако не признаят греха си, ако не се молят за прошка. И ние те молиме тези жени да им дадеш дух на покаяние. Защото децата им страдат, внуците им страдат. Моля те, Господи, благослови всеки един от нас по-отделно. Мини сега, души святи, от глава на глава, от сърце на сърце, мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни и изцери всяка болест и всяка немощ. Молиме те, изцерявай и премахвай главоболия. Премахни моето главоболие. Господи, съжалявам, че съм непослушен и въпреки Твоите много предупреждения продължавам да говоря с този телефон. Моля те, Господи, сили ми дай да захвърля телефона. Амин. И да не се занимавам повече с този телефон. Моля те и цари моята глава. Амин. И царявай очи. Амин. И царявай уши. Амин. И царявай гърла. Амин. И царявай носоглотки, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, топявай камъни, песъци, от бъбреци, от оратери, изчиствай оратерните пътища, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай туморни заболявания, изцерявай и унищожавай ракови образования. Слава да бъде името Ти! Изцерявай нервно-психични заболявания. Господи, смили се над българския народ. Ти знаеш, че болниците са пълни с болни хора. Молиме те, Господи, за Иван. Това, което лекарите казват, че не е възможно, тъй като е запушена артерията му, ти можеш да я продухаш, души святи, да я отпушиш и да удължиш годините на земния му живот. Молиме те за племеницата на брат Иван, там където я намери и докара я до покаяние, да се свести и да се опомни и самия него го благослови и помилвай. Мило за брат Пламен и цари го и помилвай го и да настане мир в неговия дом. Моля те, доведи до спасително покаяние и съпругата му и целия му дом и род. Мило за всеки един от нас. Моля ти за моята сестричка, Господи, да спре да ми говори, трябва да си отивам. Никъде няма да отива, държи я и цари крака й. Господи, цари крака й, да може да се му обслужва. Моля ти изобилно да благословиш сестра Мара Пашова, която й помага там. Благослови и Панчо, който й помага. И всички ония, които се грижат за нея, мои племеници. Господи, благослови ги и помилвай ги. Милост, Господи, и царявай Твоя народ. Благослови пастирите, благослови свещениците, благослови Твоя свещеник, който е занесъл на затворниците тия неща. И промисли за квартира, ако е удобно той да си намери подходяща квартира. И помогни ни всеки един от нас да се потруди по-малко, колкото може, в благовестието. Моля те, благослови всички уния, които се трудят на Божията нива.
Пази ни от ереси, пази ни от лъжливи учения. Пази ни, Господи, това събрание да сложиме и да пребъдваме в Твоя мир, защото си ни обещал. Моя мир ви давам, да не се смущава сърцето ви, нито да се плаши. В този свят ще имате скърби, но дерзайте, аз победих света. Да не се очудваме от тия скърби, че идват върху нас. Но заедно с скърбите ще дадеш и изходен път, така че да се държиме здраво за вярата. И сега всички заедно желаеме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче святи и правени, да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и е раждан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свято, Господа, живо Христия, който от Отца и Божия, комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме на кръщение за упрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, тук има един куп с дрехи, които моите брати и сестри вярват, че когато тези дрехи бъдат благословени и осветени и бъдат поставени върху телата на болните, ти ще подействаш, защото сме свидетели на такива изцеления. И затова те молим и сега, Души Святи, чрез Твоето невидимо, но истинско присъствие да преминеш с Твоя дух през тези дрехи, да ги осветиш, да ги докоснеш, да ги запечатиш, да осветиш людите, които ще получат тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата им. В името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме, болесни духове,
Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете Амин. Духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Не се връщайте, не увреждайте други души. Амин. В раните на Исус те да бъдат здрави и целени. Амин. За слава на Бог Отца. Амин. Амин. Значи, да, един откровение, само че този свещеник Петър не ме е молил, нито е представил, но като разбрах, че живе, аз го представих по своя воля, а като се молеше за него, така благодат получих, което сиречка съм получавал. Значи Господ благоволи в живота му и служението ми. Това е. Друг, има ли нещо? За болните от диабет. Не ли знаем, че диабета е дух, е добре да се изповядат по мирния договор. За тебе те виждам облечен в генералска униформа, с фуражка. Аз съм и претор по... Добре, няма значение, въпросът е, че козируваш. Козируваш с... Да, козируваш. Въпреки съм генерал. Единствените... Звания, които се дават, как беше, не по това, че си прислужил времето, това е ефрейтор и генерал. За сестра Мара Пашова виждам милосердна сестра. Даже едно време от филмите, с тия старите филми по време на войната, тези милосердните сестри беха с едни бели кърпи, да, така облечени, да. Бяло е такава. Бог ще и зачете нейното милосърдие към болните, към Криси, към сестрами, към други. Ето служение. Ето ви служение за сестрите. Чудесно служение да помагате на болни. Така, за изцеление на различни болести. Просто чувам две думи. Назовавайте причината, мислете си какво сте правили. И ще се види къде е причината, и като я изповядате, и Господ ще ви изцери. Христина, виждам, че се разхожда леопард. За дрехите. Значи първо виждам така дрехите сложени и около тях гори в кръг огън. И след този огън заваля дъжд. Ясно е, нали? Дрехите са осветени, а ако се приемат с вяра, ще има помазание върху тия, които ще приемат тия дрехи. Бог да ви благослови. Така, друг има ли някакво откровение? Ако няма, да се изправиме и да... Сега имам и едно откровение, че тук отгоре над нас, това е на една сестра, която никога не е идвала тук, повади се и каза, че влиза направо през коридора, върви направо, там има стълби, които завиват наляво и се качва отгоре над нас. И отгоре над нас боклуци, клошари и смрад. Над нас може би нещо се прави върху, но няма да успее. Няма да има вече разправи, не се притеснявайте и ако има, прекъсвайте ги и без да се... смущават. Няма да имат успех. И така завършваме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. По лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Господ да ви благодаря.